Здравейте отново с въпроси и теми от нашата електронна поща, скъпи приятели. Йордан Недев изпраща един въпрос, който е предизвикан от онова, което се случи с Себастия Фетел по време на съботния ден в Монте Карло, именно катастрофа в последната тренировка, и след това трябваше механиците много сериозно да работят, за да успеят да върнат автомобила му в битката за по-предна стартова позиция. Самия въпрос е свързан с това, нямат ли право пилотите на резервен болид, както беше в миналото, и евентуално какъв е начинът, по който те биха могли да сменят колата си в настоящия формат на Формула 1. Значи, на времето наистина, във всеки един от боксовете в Формула 1, на времето, някъде до началото на 21 век, може би, в боксовете имаше три автомобила, по един за всеки един от пилотите, един резервен, който обикновено беше настроен за желанията на първия пилот на отбора, или пък според начина, по който бяха оформени договорите на пилотите, можеше да се редуват настройките, да бъде по-близко тази кола до единия, до другия пилот, и това да се променя в хода на шампионата. След това, за да се ограничат разходите, тогава, което много се говореше по тази тема, беше решено да няма резервен автомобил, екипите са само с два болида в бокса, но задължително в оборудването на всеки един от тимовете има един трети резервен кокпит. Тоест, механиците имат възможност да сгубят трета кола, но това е практически отнемащо изключително дълго време занимание. Тъй, че по време на уикендите в настоящия формат на Формула 1, въвеждането на трета кола би могло да се случи евентуално чак за следващия ден. Така както стана, например, с Джордж Ръсъл в Баку. Когато той удари тази отворена шахта, кокпита, автомобил беше буквално унищожен до степен да не може повече да се възстанови. Тя ще да бъде реално интегрирана цялата задвижваща система, ново окачване и така нататък към този въпросен резервен кокпит. Тъй, че има нещо като трета кола, резервна кола, но тя не е във вида, в който това беше в миналото. И специално в случая с Себастиан, механиците имаха възможност в сравнително кратък отрязък от време, просто да сменят предното окачване, системата, кормилната, до някъде компоненти в спирачната система, и върнаха колата в квалификацията в рамките на 2 часа между последната тренировка и квалификацията. И това е начинът, по който по принцип се работи в момента в Формула 1. Иначе по правилник, тъй като така, нали, затварям въпроса, по правилник няма право нито един отбор да има трета резервна кола. Тъй, че механиците трябва да свършат много повече работа, ако се стигне до тежки инциденти, и да се опитват в рамките на някакво време да възстановяват автомобилите. Ако, примерно, има тежък инцидент в хода на квалификацията, механиците могат да сгубят компоненти към третото шаси, но това значи пилота да стартира от пита в неделното състезание. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.